Кикбоксерите на клубовете Шуменска крепост и Стар Тим спечелиха първите места в комплексното класиране по медали на последното държавно първенство за тази година по кикбокс в стиловете К1 на ринг и татами. В състезанието участваха 398 кикбоксери от 43 спортни клуба от цялата страна. В спортен комплекс Сила в град Пловдив се изиграха финали в стил К1 на ринг и стиловете Лайт Контакт, Кик-лайт контакт и Point Fighting на татами. Организатор на първенството бе местният клуб по кикбокс Бултрас съвместно с Българска конфедерация по кикбокс и муайтай. За втора година го правим по този начин, в тази голяма и хубава зала. Този път е разликата от миналото година, че има и ринг и татами. И състезанието още по-голямо. Организацията смятам, че е на много добро ниво. Доста участници, 700 заявки близо, 42 отбора. Това смятаме да го правим всяка година по този начин. А така показваме на всички тези подрастващи, които идват в залата, че има път, който да върват. И не такива хубави организирани състезания с качествени двубои могат само да ги мотивират да влизат по залите и да тренират. Защото наистина това са едни големи семейства, реално, между клубовете, а тук се печелят и много истински приятели. При вас възпитавате ли бойците агресията да е в залата извън нея, не? Да, при нас основните бойци са подрастващите поколения и залагаме основно на дисциплината. Благодарение на тази дисциплина пък ги правим преди всичко ни качествени добри хора. Оттам нататък по този начин по-лесно се изграждат като спортисти. Първи с най-много спечелени медали се класираха представителите на спортен клуб Стар Тим от София с 51 златни, 34 сребърни и 25 бронзови отличия. Втори на почетната стълбица се качиха кикбоксерите на спортен клуб Радулов от София с актив от 17 златни, 14 сребърни и 10 бронзови медали. Трети комплексно станаха състезателите на спортен клуб Масаро град София с 14 златни, 10 сребърни и 12 бронза. В тежкият стил К1 шампиони са Шуменска крепост с спечелени 7 златни и 4 сребърни отличия. Втори станаха домакините от Бултрас град Пловдив с актив от 5 златни, 4 сребърни и 3 бронзови медали. Третото място в стил К1 бе за кикбоксерите от спортен клуб Вокил Варна с 4 златни, 3 сребърни и 1 бронз. Почетната купа на Бултрас Инса Ойл бе връчена на Симеон Станчев, който стана шампион при юноши старша възраст в категория до 63 кг и половина стил К1. Разбрах, че имате лека промяна в правилата и някои от състезателите и треньорите още не са се нагласили. Здравейте. Да, всъщност е така, но тези правила, промяната в тях са наложени от ВАКО, така че ние сме длъжни да се съобразим с тях. И в действителност за това направихме и тези съдийски семинари и после и треньорски семинар като тип пресконференция към 8:30 вечерта вече в петък, за да могат да се вкарат в действие, тъй като ни задължава да ги спазваме. И да, играхме по новите правила. Те не са кой знае какво като разлика, просто има допълнение за някои от ударите, които се нанасят, как да се изпълняват точно и което всъщност се точкува. Има ли някакви драстични промени? Не, няма драстични промени, просто фронталната атака срещу краката, която беше позволена преди в тип лоукик, сега е забранена, задължително трябва да се удра или от вътрешната, или от външната част на крака. Оказва се, че всъщност децата имат нужда да играят. Не само децата, и мъжете, и жените тук, тъй като знаете, ние играем във всички възрастови групи. Направи впечатление много силен шампионат в стил К1, въпреки че ги нямаше националните състезатели, тук се представиха доста сериозно. Част от тях, от националите, решиха да се включат, за което ги адмирирам. Това си е като една генерална репетиция. Приятно беше, на татамито, разбира се, също беше много готино, защото там пък играха децата, тези, които бяха в националния отбор и спечелиха медали, си бяха тук с екипите на националния отбор и веднага направи впечатление на всички. Националните ни състезатели по кикбокс продължават своята подготовка за най-важното състезание тази година – Европейското първенство за мъже и жени в Анталия, Турция, което ще се проведе от 11 до 19 ноември.